Good Morning в Европа. Deutsche Bank, не знам с кои банк, мали гледайте, BNP Paribas гледайте. Да, всички тия банки на червено, всичките тия банки. Credit Suisse 20% надолу и съответно Several European Bank Stocks halted after steep losses. Представете ли се? Забраняват търгуването. Що означава? Какво означава забранят търгуването? Що отпада цената зверски? Freefall. Ликвидации. Гледайте се коста въпрос. Лудница. Лудница. Спряха такота. О, този актьор, не знаех, че участва в този филм. Този актьор участва в Succession, много як сериал.